Неделя 150. В студиото на Неделя 150 вече е академик Николай Денков. Той е депутат от Продължаваме промяната, бивш министър на образованието. Добър ден, господин Денков, добре дошли. Добър ден. Чухме преди малко начина, по който ГЕРБ анализираха ситуацията. На вас как ви се видяха тези няколко дни, в които течеше сагата по избор на председател на парламента? Давам си сметка, че за хората отстрани това, което ставаше в залата, вероятно изглежда изключително нелогично, на моменти абсурдно. Всъщност за всички 240 депутата, според мен логиката беше много ясна. И това е логиката на сформиране на предстоящо мнозинство. От това мнозинство зависи не просто избирането на правителство, със сигурност зависи бъдещето на България през следващите години. Възможностите бяха три. Или мнозинство около ГЕРБ и ДПС като естествен съюзник, или мнозинство около Продължаваме промяната и евентуално бившите коалиционни партньори, или да се разпадне парламента, което, между другото, неколкократно беше призовано от страна на лидера на Възраждане. Така че тези три опции всъщност трябваше да бъдат пробвани, да се види коя от тях ще се реализира. Това, което видяхме, всъщност е най-естественият резултат. Беше избран кандидатът на ГЕРБ. Независимо по какви критерии, това е кандидатът на ГЕРБ. Имаме резултат, трябва да продължим нататък, но последствията от този резултат първо ще се развиват. Какви ще бъдат последствията? Какво нещо ви притеснява ли? Не, мен не ме притеснява. Хубаво е, че парламента започна работа. Хубаво е, че е ясно в какъв формат започва. Сега имаше някои знаци, които показват, че може би ще се формира в края на краищата правителство, може би с третия мандат. Така че за мен тези три дни, пак казвам, колкото и абсурдни да изглеждат отстрани, всъщност те имаха своята логика и в тях изкристализира какви са възможностите. Например, това, което изкристализира, е, че ГЕРБ по никакъв начин не иска да говори по темата корупция. И когато се обръща към, примерно, Продължаваме промяната и казва, вижте, трябва да говорим заедно, да работим заедно, има две неща, които са очевидни. Първото е, което и вие обсъдихте, че в същата ситуация те свалиха правителство, предизвикаха нови избори, вместо да помогнат да продължи работата, в момента искат да продължи работата с подкрепата на Продължаваме промяната. Същото, по тяхната логика, може да стане и през лятото. Но второто, което е много по-важно, е, ние казахме ясно, че имаме приоритети, между другото бяхме първите, които показахме нашия лист от приоритети, в тях със сигурност фигурира борбата с корупцията и причината ние да не можем да говорим с ГЕРБ не е защото не сме идеологични, не е защото не сме готови да обсъждаме това, което е полезно за България, а защото ГЕРБ не са готови да обсъждат темата корупция. Извиняйте, но на мен ми звучи комично, ако не е и трагично от другата страна, това, че вместо да се опитаме да решим проблемите, които днес имаме с корупцията, отново беше извадена тезата, че ние трябва да работим в училище, за да възпитаме децата си срещу корупцията. Разбира се, че трябва да го правим, но можем ли да чакаме 20 години за това? Може би ни трябва още един преход, за да разберем, че трябва да решим този проблем. Не сте ли много крайни, господин Денков, вие в Продължаваме промяната, защото избора на председател, както многократно беше подчертано от трибуната, всъщност не носи белезите на формиране или не формиране на управляващо мнозинство. В повечето от случаите до сега, в огромното мнозинство от случаите, всъщност председател на парламента априори е бил избиран от най-голямата партия и за него са гласували дори от опозицията, въпреки, че той е от политическия противник, така да се каже. А вие направихте, така създадохте конфликт, създадохте този сблъсък и инициирахте още в началото на парламент. Първо, не е правило това. Действително, в повечето случаи така се действа по много ясна причина, защото мнозинството предварително е ясно. Миналата година, както знаете, Ива Митева стана председател на Народното събрание, без да са първа политическа сила, така че имаме от съвсем близкото минало друга ситуация. Това, което прави този парламент различен, е именно неяснотата какво ще бъде мнозинството, което ще взема решение, което ще решава какъв ще е бюджета,
как ще се решат конкретните текстове по законите за борба срещу корупцията. Защото ние много лесно казваме, има 22 закона, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, но голяма част от тези закони са свързани с ключови проблеми, които ние имаме в страната. Един от тях е проблема с корупцията. Другите са за развитието на енергийната система. Това са много тежки казуси, които ние с години сме отлагали. Те ще бъдат решавани от това Народно събрание, ако то не се разпадне. Нека да обърна внимание на още нещо. Ако ние почнем да работим заедно, както се призовава с ГЕРБ, с Демократична България, може би и с БСП, за да имаме широк консенсус, както се казва. И с ДПС. И с ДПС, разбира се. Това означава, че единствената опозиция в този парламент ще остане Възраждане. Партия Възраждане. Нека да си помислим и политическата класа, и хората, дали действително искат всички да управляват и само партия Възраждане да бъде опозиция. Аз не съм сигурен, че това е добра конструкция за бъдещето на България. Това, което е важно за демокрацията, е, че има ясно мнозинство, което взема решение и си носи отговорността за тях. Има опозиция, която, както сме казали, ние ще бъдем конструктивна и всичко, което смятаме за правилно, ние ще подкрепяме. Но нека да припомня 2015 година. Аз тогава следях много внимателно усилията на Христо Иванов като министър на правосъдието да направи правосъдна реформа. Той предложи вариант. Този вариант беше усъкътен изключително тежко. Беше прието нещо много различно от това, което той предлагаше. И сега в кулоарите на парламента през последните няколко дни непрекъснато чувам, мисля, че и от трибуната го казаха, ама това е по твоя закон. Не, не беше по неговия закон. Използват го, за да прикрият това, че те направиха нещо различно и по този начин да не носят отговорност, а да прехвърлят отговорността върху него. Каза Росен Желязков от ГЕРБ преди малко, че проблема с корупцията действително съществува. То е ясно, че съществува, но ако трябва да перефразирам неговите думи, до голяма степен се преекспонира. Тоест, отдава му се твърде голямо значение, твърде голям проблем се представя, а всъщност проблемите са малко по-различни, текущите. Аз не съм съгласен с него и категорично не съм съгласен. Факти са, че ние увеличихме социалните разходи и то значително. Заплати на учители, пенсии и така нататък, да не ги повтарям. Факт е, че ние изобщо не сме в такъв дефицит, тежък, в който се говори. Погледнете параметрите на бюджета и ще видите, че това не е така. Ама за до година... Аз знам, че ще дойде финансовия министър тук, да. Аз се уважавам нея, познаваме се, но тя е известна с това, че прави изключително консервативни прогнози за бюджета. Нека да дам пример с ръста, който отбеляза държавата, съгласно Националния статистически институт за 2021 година. Как така от 4 и малко процента станахме 7 и малко? 6, да. Очевидно, че нещо е било планирано грешно, очевидно, че се е реализирало грешно. Аз съм убеден, че и тази година ще завърши сравнително добре и че следващата година при развитието на икономиката ние ще имаме доста повече приходи, отколкото са заложени в момента. И именно този консервативен подход към приходите всъщност води до този огромен дефицит, който в момента се обсъжда. Но това е експертна дискусия. Аз се радвам, че във вторник тя ще започне. Сигурен съм, че Асен Василев, който между другото винаги е показал изключително добро познаване и предсказване какво ще се случи, той ще каже и неговите коментари върху това, което се предлага. Но този дефицит, казвам го съвсем категорично, той е заложен при изключително консервативен план за развитие на бюджета. Нека да припомня, че нашия дълг намаля през тази една година. Той не се увеличи. Така че това са така политически внушения, които не се базират на фактите днес. Въпросът е дали не преекспонирате, академик Денков, проблема с корупцията, така че да си намерите теза, върху която да стъпите и която да ви бъде трамплин, така да се каже, и в политическите борби, и в предизборните кампании. Дали не преувеличавате значението на корупцията в България? Не я преувеличавам по две причини. Не, вие продължаваме промяната като цяло. Да. Не я преувеличаваме по две причини. Едната, аз знаете, че бях кандидат за народен представител от Шумен. Не имах възможност да мина през доста населени места, да говоря с доста хора. Отсякъде се чуват за тези проблеми на това ниво регионално. Аз знам на национално ниво какви проблеми сме видяли. Стотиците милиони, които са раздадени
за магистрала Хемус. Ще кажете, защо го повтаряте отново? Ами повтаряме го отново, защото факта е факт. Парите са раздадени, маршрут за магистралата няма, никой не знае къде са и никой по никакъв начин в момента не показва, че иска да разреши този корупционен проблем. Така че причината ние да повтаряме тези проблеми е защото по никакъв начин нищо не се е променило. Много интересно беше това, което каза и господин Младенов, ако щете и това, което каза господин Росен Желясков. Те казаха, ама те защо не говорят с, примерно, Европейския съюз, какво ще направи за другите държави. Аз питам, какво ще направи ГЕРБ по отношение на корупцията, за да ни покаже, че е готов да влезе в този разговор. Ако те поставят някакви ясни действия, които показват, че те действително искат да се преборят с този проблем, но не през училищната система, защото това ще даде резултати след много време, тогава би могло да започне разговор. И ние това го казваме от ден едно. Вие сега ще поискате Бойко Рашков начело на КОНПИ и това няма как да стане. Това не е мой коментар. Това, което аз винаги съм казал, е, че е много по-важно какви са институционалните отношения, законите, така че да зависи колкото може по-малко от конкретната личност. Така че това не е мой коментар. Добре, какво правим от тук нататък, господин Денков? Ясно е, че ситуацията е патова в парламента. И какво значи, отиваме на нови избори? Аз така до този извод стигам, като гледам това, което всички вие казахте от парламентарната трибуна. Аз лично разчитам по различен начин това, което се случи, и може би и това беше смисъла от забавянето, което, пак казвам, отстрани изглеждаше много абсурдно. Всъщност в момента се заформя постепенно едно мнозинство. Как ще бъде оформено, то е въпрос на технология, но аз по-скоро виждам готовност на тези партии да формират кои партии да формират мнозинство. Нека да видим как ще се развият нещата. За мен беше знаково не просто, че БСП подкрепи тази кандидатура, защото каквото и да си говорим, това е кандидатурата на ГЕРБ. Нали? Всеки, който познава механизмите на Народното събрание, знае, че председателя има много правомощия, които са важни. А за мен беше знаково това, че лично председателя на БСП стана и предложи тази кандидатура, което показва един ангажимент, който е доста така на друго ниво, ми се струва. Така, подозирате бившите си партньори в предателство ли? Не, аз не ги подозирам, даже какво да ви кажа, те имат право на избор. Въпросът е, че всеки, който направи избора си, разбира се, трябва да си поеме и отговорността за това. Те, например, направиха избора да работят с нас, въпреки че, нали, ние сме определено ориентирани към евроатлантическата ос, така че те трябва да си направят избора какво ще правят. Вярвате ли наистина, господин Денков, че БСП ще направят дори и негласна коалиция с ГЕРБ, би означало да се прострелят не в крака, не знам, в двете ръце? Нека да видим какво ще се случи. А с втория мандат, ако първия не се реализира, когато втория мандат дойде при вас, как ще процедирате? Ние имахме известно очакване, ако дойде втория мандат при нас, тази коалиция, която беше свалена, така да обсъдим възможностите, дали може да се направи правителство на малцинството. Не ви стигат гласовете. Правителство на малцинството, очевидно. Нали? Това, което можеше да стане и без да се провеждат избори. Нека отново да напомня, че всъщност ние можеше да продължим да управляваме. Контрола, естествено, щеше да бъде в мнозинството, но можеше да се продължи да се управлява. Тези избори бяха излишни от наша гледна точка. Сега отново може да се опита правителство на малцинството, но без БСП то изглежда доста безсмислено като усилие. Но това ще бъде решение на органите на партията. Сега разбирам, колегите ми казват, че госпожа Десислава Атанасова е казала по някои от телевизиите, че ГЕРБ ще се опитат да направят правителство на малцинството. Да, няма изненадващо. Аз пак казвам, България има нужда от правителство, но това правителство трябва да има ясни политически носители, които да отстояват техните принципи. Ако, примерно, техният принцип е, че борбата с корупцията ще бъде в училище, ето това е позиция. И тогава този, който е в правителството, ще отстоява тази позиция. Нашата позиция по отношение на корупцията е различна и аз твърдя, че това е много болезнен проблем за обществото, икономиката, изобщо за развитието на България във всяка една сфера. И здравеопазване, и икономика, ако щете и в образование. Но когато има такова противоречие по основен проблем, трябва да е ясно ние по коя програма работим. За нови избори ли се готвите, господин Денков?
Аз лично не се готвя за нови избори, защото, както казах, усещането ми е по-скоро, че почва да се заформя някакво желание за формиране на правителство около ГЕРБ. А защо дори не отказахте да се срещнете с контактната им група, така наречената, господин Плевнелиев и господин Паси? Аз мога да кажа какво виждам от моя страна. Ние в правителство с ГЕРБ при тяхното отношение към корупцията в момента няма как да влезем и няма как да участваме заедно. От страна на приоритетите ние ги казахме още от първия ден, ясно ги обявихме. Те са балансирани между 4 области: борба с корупцията, подкрепа за икономиката, социална подкрепа за хората, особено през зимата, която е толкова трудна, и евроатлантическа ориентация. Всичко това е ясно. Написали сме и конкретните 16 мерки, които изпълват със съдържание основните тези 4 приоритета. Какво да си говорим с господин Плевнелиев? Да слушаме как корупцията ще се бори в училище ли? Какъв смисъл има от това? Добре, и накрая една прогноза. Кога очаквате да се разреши политическата загадка около ново правителство, дали ще го има или не? Още с първия мандат или... Да видим. От това, което виждам, най-вероятно ще бъде през третия, но няма лошо да опитат и през първия мандат, ако успеят да сформират мнозинство, което да го подкрепи. Колкото по-скоро тръгне това правителство, толкова по-скоро ще има и решаване на някакви проблеми по определен начин. Разбира се, този начин едва ли ще е този, който в много случаи ние смятаме за правилно, но това все пак е по-добре, отколкото да има безвремие, каквото има, ако дълго време не работи Народното събрание. Благодаря ви, академик Николай Денков, депутат от Продължаваме промяната в неделя 150.